Здравейте, приятели! Днес искам да ви зарадвам с още нещо. Виждате тези парфюми, които са за продажба, оригинални. Сега ще ви кажа малко повече за тях. Това е комплект Boss Bottle Lot. 3 продукта. Това е комплект, който е мъжки и е 69 евро цена. Kenzo Home парфюм, който сега ще ви кажа колко милилитра е. Той беше доста голям като милилитри. Само една секундичка да погледна. Къде му пише милилитрите? Мисля, че беше около 200. Така, секунда. Ще кажа, да, тук имам, мисля, че е вписано. Да, Kenzo Home Vape е 110 мл. Това е пак мъжки парфюм, който е на цена 57 евро. Calvin Klein Obsession, който е 100 мл парфюм. Той е женски парфюм, дамски, и е на цена от 32 евро. Така. Calvin Klein On Lot Унисекс. Само една секунда да не се бъркам. Да, така. Точно така. Този комплект, който виждате на Calvin Klein 200 мл One Lot е на 35 евро. Така. Комплект от две части, лот от две части, 200 мл. След малко ще отворя също да видите. Paco Rabanne парфюм. Всъщност туалетна вода. Paco Rabanne 200 мл. Paco Rabanne е мъжки парфюм, 200 мл. 1 милион. 100 евро е той. Така. Dolce & Gabbana The One. Парфюм. Dolce & Gabbana The One Gold Intense 75 мл дамски парфюм, който е 79 евро. И Disney Minnie Mouse сет от 3 части. Така, сега ще ви покажа, тъй като то е запечатано, няма как да го отворя него. Сет е от 3 части, парфюмче, гланц и ключодържател или ластъче. Не мога да разбера точно. Много симпатично за малко момиченце. Това е на цена от 16 евро. Един чудесен подарък за вашето малко момиченце. Сега ще отворя комплектите. Мисля, че мога да ги отворя. Calvin Klein и Hugo Boss, за да видим примерно този унисекс комплект какво съдържа. Той е от две части, както ви казах. Ето вижте, парфюм, който е 200 мл и това е лосьон, хидратиращ лосьон. Като парфюма, ето виждате как е запечатан и това му е помпичката, която, нали, като се отвори, херметически запечатано е. Един чудесен подарък, като този комплект е унисекс комплект.
Издаваме и фактури за парфюмите. Така. Ако желаете да закупите и ви трябват фактури, ако сте фирма. Така. И ето това е сета, който е мъжкия от 3 части. Виждате? Стик, парфюм и лосьон за тяло. Не е лосьон за тяло, извинявайте. Душ гел. Нали, това е сет от 3 части, както ви казах. По един наличен брой. Така че, ако някой желая да закупи, може да свържи с мен на посочените телефони. Като в този сет на Boss, Hugo Boss Bottle, сет от 3 части, е на една много добра цена, 69 евро. Calvin Klein Unisex комплекта, който видяхте също One Lot от 2 части, 200 мл парфюм, Unisex комплект е на цена само 35 евро, което е доста добре също. One Million парфюма, мъжкия е 200 мл на 100 евро. Dolce & Gabbana Intense Gold Intense дамски 75 мл 79 евро. Kenzo Home 110 мл на 57 евро. Calvin Klein парфюмен спрей 100 мл. Сега ще ви кажа, че малко да го фокусирам. Е на 32 евро. И комплекта за една малка сладка дама. Този сладурски комплект Mini Mouse. Сет от 3 части е на 16 евро. Така че, ако искате да поръчате, може да свържете с мен на телефоните, които изписвам под видеята и да направите своята поръчка, като ако сте фирма и желаете фактура, можем да ви издадем такава. Не е проблем. Както и за останалите продукти, на които съм представител, които ви показвам, тъй като работя доста и с професионалисти и всичко трябва да ни е изрядно.